Господин Иванов, каква е ситуацията в футболния клуб Карнобат между двата сезона и какво може да очакваме като организация, като нов тренер, като кадри за новия сезон? Аз не знам откъде да почна. Аз първо се обаждам във връзка с появилите се публикации, че треньора разпределял премиите, което не е вярно. И искам да кажа, че всички неща, свързани с клуба, с футболен клуб Карнобат, нося отговорност изцяло аз. Изцяло аз ги контролирам, тъй че не знам защо треньора беше замесен. Това е едното. И второто, по въпроса, който ме питате, он е петък, значи на 3 юни се проведе общо събрание, на което аз подадах оставката. Смисъл такъв, че аз съм при нас има мандатност, 3 мандата, която я въведахме миналата година, промяна на устава имаме. И поради изтичане на третия ми мандат съм подал оставката си. Това какво означава? Това значи, че от тук нататък трябва да има нов управителен съвет, нов президент и да се започне на ново да се работи. Какво значи това? Това значи, че аз според мене трябва да се продължи пътя, който бяхме поели, нали, ние като управителен съвет и просто да се продължи. Така искам аз. Какво ще реши новия управителен съвет и новия президент? Те си имат достатъчно мозъци в главите да преценят какво ще правят. Но искам да кажа, че това събрание не беше избран нито управителен съвет, нито нов председател на управителния съвет. А кога ще бъдат избрани? Ето и вече аз не мога да го кажа. Значи, да ви кажа, подходи са доста безотговорно и за мен е уронващо престижа поведение се прояви през тази седмица. И започнаха едни публикации, треньора, президента. Аз значи мога да поема всичко, да не занимават футболистите и треньорите само. И всички свързани с клуба, освен мене. Значи, каквото има да казвам, даже аз всеки ден ги виждам тия, които искат, нали, да евентуално да управляват. На мене нищо не ми казват, чета в вашите там сайтове и вашите публикации, че каква била субсидията, каква била премията. Не знам, даже някой касае ли го той нещо. Защото тия пари нямат нищо общо с общинските. Това са пари, които са от мене, от дарения, от управителния съвет. Те нямат нищо общо с тия пари, които субсидията, която общината дава като субсидия. Но както и да е. Въпросът е, че интересното е, че тръгват в посока да се търсят някакви компромати, някакви неща, които са извън футбола, което мисля, че не е коректно. Това не са компромати. А вие казвате... 180 000 лева няма такъв бюджет и отделно 200 лева премия на като гост нямаме, тя е 150 лева. Трето, треньора не разпределя премиите, те са си като вътрешен правилник определение с решение на управителния съвет, там е записано 150 лева като гост, 100 лева като домакин. Не знам защо треньора беше изобщо замислен в цялата работа. Тъй, че аз за мен, ако той не е компромат, не знам кой е компромат. Ами не е компромат. Наистина не е компромат. Добре, значи извинявам се. Няма защо. По-важното е бъдещето на клуба. Вие виждате ли го това бъдеще? Ами да ви кажа честно, с тия хора не. И ще ви кажа защо. Защото влизат хора, които директно ще бъдат облагодетелствани от клуба. А кои са тези хора? Аз съм 9 години съм имал управителен съвет. Нито един човек, който е бил в управителния съвет, не само, че не се облагодетелствал от клуба, но е давал пари за клуба. И искам така, ако медията ви наистина е много четена, да
изразя голямата си благодарност. Нека всички да разберат, че съм много благодарен на хората, които са помагали. Най-вече на община Карнобат, в лицето на кмета Георги Димитров, защото без него нямаше да има футбол. Без хората, които са в управителния съвет и без особено двама, които вече не са между живите, които бяха най-така обичащи и подпомагащи футбола. Значи, за да аз за мене, казвам моите виждания, за да се занимаваш с това нещо, трябва да имаш сърце. Нищо друго не ти трябва. Да обичаш футбола и да правиш всичко от сърце. Вие казвате, че... Ако тръгнеш по плоскостта да чакаш от футбола да печелиш, просто не знам, не да чака нищо добро. Ясно. Вие казвате, че определени хора искат да се облагодетелстват и да поемат управлението. Можете ли да ги посочите? Значи, които са в управителния съвет, двама искат да станат треньори, един е транспортна фирма, която после отбора. Значи, това е най-малкото конфликт на интереси. Аз точно това им казах. Те, понеже ме поканяха да работя с тях, аз отказах поради проста причина, че тия хора, аз само за пари ще говоря, няма да говорим за футбол. Затова съм отказал. Значи, вижданията и визията за футбола, аз не чух през тази една седмица, която мина, да се спомене нещо на темата футбол. Каква ще бъде организацията? Ето, хората почват подготовка, ние не знаем, ще почваме ли подготовка. Ще участваме ли в две група? Нищо. Само се говори за пари и за хонорари. Значи в момента... Аз мисля, че вече тая тема и да е лющим сто пъти, няма какво да изкопчим повече от това. Аз съм казал да, това е давано, няма какво да крия, всичко е платено. Значи в момента така да разбирам, няма президент, няма управителен съвет, няма ръководство, няма и треньор, така ли? На практика да. Доколкото знам, в понеделник ще има среща с кмета, защото в края на краища всичко се решава от кмета. И да уточня там евентуално начина на работа. И това аз съм им казал, аз няма да черпя, а няма да преча. Но просто тая публикация вчерашната наистина ме извади от равновесие. Аз не мога да разбера все още какво ги притеснява. Аз им оставам готов стадион, готови терени, топки, екипировки, всичко. Аз, нали, свалях едно нищо на стадиона и те поне малкото, което можахме да направим. Отбора да играе в В група, да имаме пълен набор от школата. Сега, че школата не е някаква, нали, от най-висок ранг школа, но имаме от футбол 5 до юноши старша възраст. И тук са само наши деца, не отвънка дошли, тук са само наши от община Карнобат деца. Добре, вашето мнение какво е? Ще продължи да съществува футболен клуб Карнобат и да функционира? Искрено желая да съществува. Много, казвам ви го най-чистосърдечно. Искрено желая да съществува. Добре, благодаря. Просто аз казвам моите. Вижте сега, аз казвам моите виждания за футбола. Изобщо за управлението на футбола. Може да не съм прав. Може те да ми докажат, че тая формула, която аз съм прилагал в годините, не е била правилната. Тяхната да е правилната. Така че, нали, времето ще покаже. Аз от позиция на бъдещето не мога да кажа дали съм крив или прав. Но аз излизам от ситуацията с гордо вдигната глава. Просто нямам какво да се срамувам какво съм направил през тези 9 години. А вие категоричен сте, че няма да се връщате повече в Карнобат? Аз съм категоричен, че няма да се връщам и съм им го казал най-честно и достойно. Аз, между другото, аз от преди 2 години съм им го казал, но знаете ли кой най-много ме притеснява? Ако искате го пишете, ако искате не го пишете. Най-много ме притеснява, че преди 2 години по същия начин аз бях освободил и един месец се лутаха и накрая към мене няма да регистрираме ново дружество, оправяй се. Еми, сега няма да регистрирате и аз най-май страх точно това да не се случи. Защото ето аз съм още материално отговорното лице. Не се сещате, че докато няма нова регистрация, аз съм материално
реално отговорно пред. Ще посочите ли... Значи, аз отговарям. Каквото и да стане, в този клуб аз отговарям. Вие казвате те, ще посочите някакви конкретни имена? Ами, що трябва да ги посоча? Те ще ви се появят. Не, не ста да вкарваме интриги, човек. Просто ще ги видите. Аз не знам, ти ще ми посочиш ли който... Добре, ако ми кажеш който праща те информации, аз ще кажа трети имена. Интересно. Интересен казус. На този етап не мога да го направя. Еми, аз не мога. Добре, така да бъде. Мога да повлияя на евентуалния избор, после да кажа, на той на ще. Така да бъде. Окей, благодаря. Добре, благодаря и аз, всичко хубаво ви желая. Добре, чао.